partir de 21 300 euros, déduction faite des aides à l'achat, soit le prix d'une Fluence diesel. J'ai le plaisir de vous présenter en avant-première mondiale Zoé Preview, évocation fidèle de Zoé ZE, qui sera le pilier de notre gamme zéro émission. Третата премиера на щанда на Рено отново е свързана с електромобил. Зои е вече почти в сериен вариант. Според президента и генералния директор на компанията Карлос Гон, Рено Зои ще започне да се произвежда през 2012, което не е толкова далеч. Своята световна премиера, новият седан от бизнес клас Renault Latitude направи през лятото в Москва, а сега французите го показаха и в Париж. Дългият 4 метра и 90 см автомобил е съвместна френско-японска разработка. В предната част е използвана част от платформата на модела Laguna, докато задната част и окачването са дело на специалистите от Nissan. Renault Latitude излиза на пазара с два бензинови двигателя. Дволитров с мощност 139 конски сили, оборудван с вариатор на кутия от типа CVT, и 2,5 литров с мощност 177 конски сили, оборудван с 6-степенен автомат.